Здравейте! Еспаньол срещу Бетис в испанската Ла Лига. Еспаньол малко изненадващо влезе в серия хубава от 6 поредни матча в двата турнира за купата и за първенство без загуба. Като в Ла Лига Еспаньол допусна само една загуба в последните си 5 двубоя, има 3 равенства и една победа, а резултати, които са сравнително добри. Гостите от Бетис играха за последно, всъщност играха в Саудитска Арабия, пътуваха до там, полуфинал за Суперкупата на Испания, отпаднаха от Барселона, след това имаха матчи за Купата на Краля, но Бетис последно време в Ла Лига не е толкова убедителен, макар че се държи с еднакви точки с четвъртия и петия, т.е. четвъртия, петия и шестия, Бетис е шести, имат еднакви точки. Хикс заколава в тази среща, защото е 3 и 15, може би и малко повече, така че да видим, тук ми се струва, че двата отбора ще хиксират. А за по-голям коефициент може да играете хикс първо по време крайен резултат.